Да, аз бях готов на всяка цена да запазя позиция си на министър на здравеопазването. Защото съм абсолютно убеден, че целите, залегнали в програмата на политическата сила, която представлявам, трябва да бъдат реализирани. А те няма как да бъдат реализирани, ако аз или някой като мен със същите цели не стои начело на определена система. В това отношение, да, трябва на всяка цена да бъдат отстоявани позиции, през които можеш да променяш системата. Бягството от позицията не е морален акт, то е акт на страх. Актьорски акт е. Може би е добър за публиката. Боже, нашия герой напусна с фанфари сцената. Да, но сцената остава празна. И на нея остават мишките. Ако не си там и ако не влагаш всичко, което имаш като възможности в това, с което си казал, че ще направиш, ще промениш 1, 2, 3. Няма кой друг вместо тебе да го направи. И може би триумфалният акт на ние се разделяме от властта, защото сме морални, за около 10 на дена ще бъде интересно събитие в централните софийски пъбове. Оттам нататък обаче във всяка една болница ще е същото. Всяко едно училище ще е същото. Във всяко едно поделение на МВР ще е същото, за Бога. Ако искаш да променяш нещо, стоиш и го правиш и плащаш цената на това. Цената и неразбиране на най-близките ти хора понякога. Само че целта не е разбиране, целта е ефективна промяна. Няма ефективна промяна, ако ти не участваш в нея. Заявката за ефективна промяна означава, че си готов да платиш цената. Цената на помията, цената на остракизма, цената на това хора, с които до вчера сте били едно, днес да гледат на тебе като на различен човек. Различен от човек, който е останал при целите си.